от Ицко, още 10, 20 точки и 10 от моя брат. И още 10, и още 10, и още 10 за камерата. И още 10! Това е поздрав от Мето. Окей. Продължаваме с Калашника. С Калашника, пожелание на Ицко. Яла! И за парфюма. Чакай малко, не ти ли си играе? Давай! Я! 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 Яша бе Ицко! Задюнели за Ицко! Браво, оркестъра! Жив и здрав да сице! Так. Изабела! Айде, искам да се женя! Айде, момци! Първата носи, много се търси, втората жена, осмия ден, третата бяга, капък ме гони, четвъртата има големи балкони, петата слава на всички не дам, шестата пълна, много корал, седмата бедна, хубаво дом, осмата ларш, това ще ми го. Искам да се женя, коята си седма, Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя, Володят, всички вас, мене моля ви, мадам, мене много ме срам. Ей, самадерас, идете с мен, няма проблем, идете с мен, оставаме ден, идете с мен, няма проблем, идете с мен, оставаме ден. Ай! Още 10 и още 10 и на камерата 10, на кларинета 20. Ай, иска да се женя, коя да си взема, Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя. Володят, всички вас, мене моля и мазам, мене много ме срам. Ей, самадерас, идете с мен, няма проблем, идете с мен, ставаме ден, идете с мен, няма проблем. Благодаря на оркестра. Така. Поздраве за Изабела и за Божидар. Много пари за оркестъра. Яла! И така, поздраве специално за Мето силата. Айде, момчета, нещо в темпо.
Тичко, че няма време